Не се потапяме дълбоко в един източник, който описва нещо, наистина странно и мощно. Наземни гама-лъчеви избухвания. НАГИ. Наричат ги още тъмни мълнии. Изглежда, че обикновени гръмотевични бури тук в нашата атмосфера могат да са като някакви естествени ускорители на частици. Точно така. Достигат космически енергии и дори, представете си, създават антиматерия. Нека да разнищим какво става тук. Абсолютно. Говорим за невероятно интензивни, но пък и супер кратки изблиси. Нали? Говорим за гама-лъчи. Колко кратки? Често под 1/1000 от секундата, субмилисекундни. Раждат се в сърцето на активни гръмотевични бури. Самите бури. Да. И най-любопитното може би е как са открити. Напълно случайно, през 94-та. Случайно? Да. От космически инструмент БАЦЕ. Той е бил предназначен да гледа гама избухвания от космоса, далечни. А не от Земята. Точно, не от Земята. Което само по себе си беше шок. Никой не очаквал такива енергии да се генерират тук в атмосферата. Добре, значи първо екстремно кратки са. Какво друго ги отличава? Освен краткостта, енергиите са наистина впечатляващи. Достигат десетки мегаелектронволта. МЕВ. Десетки МЕВ от буря. Да. Това са енергии, които обикновено свързваме с, да речем, ядрени реакции или събития в космоса. Не с времето навън. Определено не. Дори сателитът AGIL е засичал фотони с енергия до 100 МЕВ. 100 МЕВ, което така сериозно предизвиква стандартните теоретични модели, знаем и къде се случват, на височина 10-15 км. Това е високо. Да, понякога и малко по-високо до 25 км. Точно там, където летят пътническите самолети. А колко често? Това рядко явление ли или... В началото така мислехме, може би 50 на ден, глобално. Но с подобряването на инструментите, като тези на космическия телескоп Ферми, картината се промени. Драстично. Сегашните оценки са за, вижте, от 500 до над 1000 такива събития. Всеки ден. По цялата Земя. 1000 на ден? Това е много. Много е, да. Разбира се, като процент от всички мълнии е малко. Може би 1 на 1000. И са концентрирани главно в тропиците, където бурите са най-чести. Добре де, 1000 на ден. Но загадката си остава как? Как се раждат тези, чудовищни изблици на енергия в един облак? Какво ги задейства? Водещата теория, така нарича се малко сложно релативистична ускоряваща се електронна лавина. Или RERA. RERA. Да. Идеята, най-общо казано, е, че огромните електрически полета в буреносните облаци могат да ускорят свободни електрони до скорости много близки до светлината. Релативистични скорости. Почти до скоростта на светлината. Точно. И тези свръхбързи електрони, като се блъскат в молекулите на въздуха, излъчват гама-лъчи. Процесът се нарича спирачно излъчване. Спирачно излъчване? Защото спират рязко. Или променят посоката си рязко, да. И при това губят енергия под формата на гама-фотони. Има връзка с мълниите, определено. Но тук идва една интересна подробност от последните години. О, да. Каква е? Изследване от университета в Осака, например, което използва много прецизни наземни наблюдения, то показва, че НГИ може да се случи преди основния видим удар на мълнията. Преди? Не по време? Да, изглежда се генерира по време на формирането на така наречените лидери. Това са първоначалните, почти невидими канали от ионизиран въздух, които, така да се каже, проправят пътя на самата светлъка. Терия, създадена тук на Земята от гръмотевична буря. Точно. Абсолютно изумително е, но е факт. Тези гама-лъчи, за които говорим, са толкова високоенергийни. Достатъчно енергийни, за да... Достатъчно, че като взаимодействат с атомните ядра във въздуха, могат да се превърнат в двойка частица-античастица. Електрон и позитрон. Позитронът е антиматерията. Точно така. Античастицата на електрона. И сателита Ферми директно е уловил подписа на тяхното взаимно унищожение, на анихилацията. Какъв е този подпис? Характерна гама-линия при енергия 511 килоелектронволта, КМВ. Това е, така да се каже, недвусмислен сигнал, че електрон и позитрон са се срещнали и са се анихилирали, превръщайки масата си директно в енергия.
Значи, буквално имаме фабрики за антиматерия над главите ни. В известен смисъл да. Има дори документиран случай Енгин над Южна Африка. Произвел е позитрони, които са пропътували по силовите линии на земното магнитно поле чак до Египет. Чак до Египет? Да. Преди да анихилират и да бъдат засечени от ферми. Смята се, че повечето енги всъщност произвеждат такива снопове от електрони и позитрони. Значи бурите са уникални природни лаборатории. Абсолютно. За физика на високите енергии. Процеси, които преди свързвахме само с космоса или с големите ускорители на частици. И едно ново откритие е, че НГИ генерират и много нискочастотни радиовълни, VLF. Ага. Това ни дава нов инструмент да ги засичаме и локализираме по-точно от Земята, с наземни мрежи. Всичко това е страшно интересно, наистина, от научна гледна точка. Но има ли някакво пряко значение за нас, да речем за безопасността? Особено за самолетите, които казахме, че летят точно там. Да, това е важен въпрос. Потенциалният риск за авиацията се оценява като нисък. Нисък? Да. Дозата радиация от самите гама лъчи не е голяма. Електроните и позитроните, те могат да носят по-висока доза, но само в много малък обем. Може би радиус от около 200 метра около самия източник. Само 200 метра? Да. И статистически шанса самолет да прелети точно през такъв активен сноп е изключително малък. Смята се подведнъж на 2 години за целия световен въздушен трафик. А и пилотите избягват бурите. Разбира се, пилотите активно избягват гръмотевичните клетки. Въпреки това, изследванията за безопасност продължават, за да сме напълно сигурни. Добре. Значи днешното ни дълбоко потапяне разкри, че гръмотевичните бури са много повече от дъжд и светкавици. Те са динамични, високоенергийни реактори. Точно. Естествени ускорители, които произвеждат дори антиматерия тук на нашата планета и ни помагат да надникнем в фундаментални физични закони. Наистина е така. Тези открития пренаписват разбирането ни за земната атмосфера и това може би оставя един въпрос за размисъл. Какъв? След като знаем, че тези стотици тъмни мълнии всеки ден създават антиматерия и високоенергийни частици, които взаимодействат с магнитното поле на Земята, какви ли други, може би по-финни, но пък постоянни ефекти оказват те върху близката до Земята космическа среда? Ефекти, които все още не сме измерили или не ми сме разбрали напълно.